Здравейте! Тук сме с Милена в CMS. Това е част от нашата виртуална визита, която ще направим днес. С нас още са Езорница и четирите училища, за които сме благодарни, че се успяха да се закачат. Сега, програмата на визитата е не много сложно. Ще имаме представяне от Зори с нейните доклади и след това ще направим виртуално посещение на експеримента CMS. До мен е Милена, която също ще участва в тази визита. Давам думата на Зори, за да може да ви разкаже тя първоначално за CMS, за ЦЕРН и за ускорителите, след което ние ще мине за нашия експеримент. Зори, за теб. Благодаря. Благодаря много, Георги, Милена. Благодаря и също на екипа на CMS Out за тази възможност да направим виртуалната визит. И поздравявам всички участници от България. Много се радвам да ви видим от другата страна на тази Zoom връзка. Ще започна с едно кратко представяне на това какво е ЦЕРН като организация, какво правим ние тук, като се опитам в момента да споделя моя екран, така че да може да го видите. Имам малко. Зори, извинявай, чуваш ли ме, Милена? Не се чуваш много добре през аудиото, ако можеш да погледнеш. Дали всичко ти е наред? Да. Отново добре дошли на това виртуално посещение в ЦЕРН. Искам да започна с една метафора към вас. Как понякога учениците си представят как изглеждат природните науки? Физика, математика, STEM дисциплини. Понякога, може би, ги виждате като една непристъпна скала, стена, която трябва да изкачите. И освен това, много често се питате, добре, какво правя тук, защо ми е да уча всичките тия неща, и понякога вашата потенциална енергия може да се превърне в кинетична енергия и да тупнете от тази скала или стена, по която сте тръгнали да се изкачате. Това, което ще се опитаме да направим днес, аз с Георги и с Милена, е да ви вземем на тази хеликоптерна обиколка, да видите, да се насладите на прекрасните гледки, които ще се разкрият пред вас, на тези планински върхове. Част от тези планински върхове вече са изкачени и са покорени. Хората, учените, са открили наистина много неща, дали са отговор на различни въпроси, които стоят пред тях, но част от тези върхове те първа предстоят да бъдат покорени. Така че ще видите много въпроси, които те още стоят отворени и свързани с на материя, с антиматерия и много други. Така че те надяваме с тази визита да разпалим вашето любопитство и един ден вие да дойдете и да покорите тези върхове. Ще само кажа тази мисъл на Анато Франс, че всъщност изкуството да се преподава е всъщност изкуството да се разпали любознателността на младите и тя да се задоволи след това. Така че надяваме се с тази виртуална визита точно да разпалим вашата любознателност. То сега какво виждате на тази снимка? Отново едни прекрасни планински вериги, това са Алпите. Само за да ви кажем, къде се намираме в момента ние, аз и екипа, който е в CMS. Се намираме точно между границата, между, ето това е
Швейцария, Женева е около Женевското езеро и това е на френска територия, тази част. Виждате очертанията в червено, в синьо, в жълто. Това са наши ускорители. Установки, които не се виждат от повърхността на Земята. Това са само тяхни очертания, защото те се намират, особено големият дронен колайдер, този голям жълт кръг, тази жълта окръжност, тя е на 100 метра от Земята. И аз всъщност се намирам ето тук в ЦЕРН, Мейран, а Торо с Милена се намират ето тук точно от противоположния край на тази окръжност, където е CMS. Когато говорим и представяме дадена организация, разбира се, трябва да кажем какви са нейните цели или мисиите. Мисиите на ЦЕРН са свързани с изследвания и открития, фундаментални изследвания в областта на физиката на елементарните частици. Освен това, имаме развитие на множество технологии и иновации, тъй като всички установки, които използваме тук, и ускорители, и детектори, както ще видите, са уникални съоръжения, които никой преди това не е правил, и затова всички технологии, които използваме, трябва ние да разработим, да се направи дизайна за тях. Като трета основна мисия, ЦЕРН има за цел обучение, и вие сте част от тези програми за обучение, защото се опитваме да достигнем до множество учители и ученици. И разбира се, като четвърта мисия е записано сътрудничество. Започва всичко. ЦЕРН е създадена като организация през 1954 година на мястото, на което се намираме в момента. И следващата година ЦЕРН ще чества 70 годишнина от създаването си. Първоначално се създава от 12 европейски държави, които решават да обединят своите усилия за изследвания за мирни цели в областта на ядрената физика. Като името, абревиатурата ЦЕРН, първоначално идва от името, което е на френски Conseil Européen pour la Recherche Nucléaire или Европейски съвет за ядрени изследвания. С течение на времето това име се променя, но абревиатурата ЦЕРН, както знаете, се използва и до ден днешен. И виждате, това са първите снимки от зелените поляни край Женева по това време, където в момента се намираме ние с вас, ние. И първите срещи на така наречения съвет на ЦЕРН, в който са излъчени представители от всички страни членки. През тези близо 70 години ЦЕРН се е развил много. В днешно време казваме, че това е по-скоро европейска организация за изследвания в областта на физиката на елементарните частици. Основно това е нивото, на което се правят изследванията. И ЦЕРН разполага с най-големият комплекс от ускорители в света. Виждате, вече това е единия сайт на ЦЕРН, така наречения Мейран сайт, където аз се намирам. България започва колаборацията си с ЦЕРН през 70-те и 80-те години, като има основно две направления. Това са сътрудничество в областта на физиката, където явни представители са Институтът за ядрени изследвания и ядрена енергетика към Българска академия на науките и Факултетът по физика към Софийския университет Свети Климент Охридски. Освен това, има и сътрудничество в областта на инженерните проблеми, като днешния представител е Институтът по роботика към Българска академия на науките. България става официална страна членка, се присъединява към ЦЕРН през 1999 година, когато конвенцията за членство в ЦЕРН е ратифицирана от българския парламент и е предадена на ЮНЕСКО. А след това на официална сесия на съвета за управление на ЦЕРН е издигнато българското знаме до знамената на останалите страни членки. В днешен ЦЕРН за тези 70 години е запазил мотото «Наука за мир». Имаме 23 страни членки. Като виждате на слайда, това са предимно европейски страни, като ЦЕРН започва като европейска организация, но с течение на времето започват и неевропейски страни да се присъединяват. А освен това имаме още
3 асоциирани страни членки, чакащи пълноправно членство, 7 асоциирани страни членки, страни с заявка за членство и наблюдателки, така че наистина виждате, че това е глобално сътрудничество. В момента имаме около 2600 служители, около 800 млади специалисти, 2000 други асоциирани служители и около 12 000 участници по проекти или така наречени потребители. Виждате на тази карта графично откъде идват тези участници по проекти и потребители. Наистина може да видите, забележете, че не остават много празни петна по земното кълбо. Много малко са страните, които не са представени. Дори и да няма дадена страна да няма официално подписано споразумение с ЦЕРН, за да се присъедини като страна членка или асоциирана страна членка, има множество споразумения, които са на ниво научно-изследователски звена, които са подписани с ЦЕРН, така че имате хора, които идват, учени, които идват от всички тези държави. И наистина в ЦЕРН имаме около 110 националности, които са представени. Ето сега още няколко думи за мисиите на ЦЕРН. Казахме, че първата основна мисия на ЦЕРН е свързана с научно-изследователската дейност на организацията. Целта е да разширим границите на нашето познание. Има много въпроси, на които се опитваме да отговорим. Как изглеждала материята в първите моменти от съществуването на Вселената? От какво е изградена около 96% от нашата Вселена? Казахме, че разработваме много технологии, които използваме за направата на нашите ускорители и детектори. Като резултат има трансфер на множество технологии, които излизат от ЦЕРН и биват предадени на всички нас в нашето ежедневие да ги използваме или в индустрията. И само ще ви попитам да се замислите. Знаете ли една технология, която е разработена в ЦЕРН в края на 80-те години, която всеки един от нас използва всеки един ден. Всеки един час, може би. Да, това е World Wide Web, мрежата, която ние използваме, за да комуникираме и разглеждаме уебсайтове и каква ли не друга информация с помощта на тази технология. Тя е разработена в ЦЕРН в края на 80-те години на миналия век, като идеята защо е било направено това в ЦЕРН, защото е трябвало хора от целия свят, учени от целия свят да си сътрудничат и да могат по-лесно да обменят информация помежду си. След което се разбира, че всъщност не само учените могат да използват тази технология и всички нас. Ето това е само пример. Образованието, имаме много програми за ученици и специално студенти също много и сътрудничество, вече сте се убедили с тази картина на всички държави, откъдето идват ученици, които си сътрудничат с ЦЕРН. Има множество въпроси, които човечеството си е задавало от древността. Какво представлява Вселената? Как се развива тя? Какво е масата? Как е придобита? Защо някои частици нямат маса, някои имат елементарни частици? Какво представлява така наречената фаворитизация в природата? Защо това, което виждаме, е изградено предимно от материя, а смятаме, че в началото на образуването на нашата Вселена е имало равни количество образувани материя и антиматерия? Къде е изчезнала антиматерия? И много-много други. Ето това е една линия, на която са представени обектите, които познаваме, на тяхните размери в сантиметри. Най-големите, да кажем, това е, разбира се, нашата Вселена. И след това виждате всъщност, че експериментите, които ЦЕРН прави, точно в противоположния край на линиката, в микроскопичното. Но въпросите, на които се опитваме да дадем отговор, всъщност са почти същи като астрофизиката, като космологията, астрономията. Има връзка и симбиоза между двата края на тази линия, която е по-интересна. А ето една друга схема, която ни предава развитието на нашата Вселена от нейното създаване. Това според нас, което знаем, че предполагаме, че Вселената се образувала преди около 14 милиарда години и
на този етап с помощта на различни телескопи и така нататък може да изследваме част от историята на Вселената, но това, което се опитваме да направим в ЦЕРН, е да разберем първите секунди от съществуването на Вселената, как е изглеждала материята. И как го правим? Как правим тези изследвания? Използваме комплекс от ускорители. ЦЕРН разполага с най-големият комплекс от ускорители в света. С помощта на тези ускорители ускоряваме снопове от елементарни частици и след това, след като сме достигнали определени енергийни нива, предават ускорителите, сноповете от елементарни частици, на огромни детектори. В случая тези, които виждате на слайда, Atlas, CMS, ALICE и LHCb, са трите огромни детектора, които се намират на LHC ускорителя, където стават сблъсъците между ускорените частици, които ускорителите са приготвили, за да могат с тях да станат експериментите. И Георги и Милена в момента се намират в CMS, където ще видите някой повече неща за този експеримент, ще разберете. Много сме щастливи, че на базата на експериментите, които бяха направени в края, след пускането на LHC, ускорителя, в рамките на няколко години беше събрана информация и CMS и Atlas детекторите оповестиха, че са доказали съществуването на така наречената Хиггс частица и това даде повод през 2013 година Франсуа Глерт и Питър Хиггс да получат Нобеловата награда, която беше записано, е потвърдена чрез наблюденията на CMS и Atlas детекторите. Казахме, че има множество иновации, които ЦЕРН прави. Аз споменах за World Wide Web. Разбира се, има най-различни инженерни технологии, които ние използваме. Вакуумни, криогенни, електроелектроника и така нататък. Във всяка една сфера има иновации. Грид технологиите са друга голяма област, в която ЦЕРН има множество разработки. Защо? Защото данните, които се събират от тези огромни детектори, където стават сблъсъците между елементарните частици, са огромно количество и един единствен IT център не е възможно да покрие тези данни и нуждите за тяхната обработка след това. Затова е направена такава мрежа, GRID, с участие на повече от 100, над 170 научно-изследователски звена, т.е. над 170 IT центъра по цялото земно кълбо от около над 40 държави вече участват. Други приложения, много важни за ЦЕРН, също е вече от практическа гледна точка, е използването на тези технологии, които разработваме за медицински цели. Има така наречената дронна терапия, когато се лекуват ракови заболявания с помощта на ускорители, или пък използваме специфични техники, приоритети, които се използват при детекторите, за да се пренесат в, да кажем, PET скенери, позитрон емишън томографи скенерите, които може да намерите вече във всяка една модерна болница, за да се направи детектиране пък на ракови заболявания. Образователните дейности на ЦЕРН са много, за много студенти имаме най-различни програми, но това, което се спомена, което всъщност вашите учители, които са с вас, са видяли, са българските учителски програми в ЦЕРН и вече имаме близо 900 български учители, които са били на обучение в ЦЕРН. Освен това, организираме и по няколко посещения на български ученици групи. В ЦЕРН започнахме от 2010 година, вече имаме близо 5000 български ученици, които са дошли да ни посетят. Множество програми на ЦЕРН, в които вие може да участвате. Има така наречената програма Beamline for Schools. Вашите учители имат информация за тези програми, питайте ги. Мастер-класове по физика, които се провеждат в България вече от 2018 година.
CERN Solvay Education Camp, също за който може да кандидатствате и ако ви изберат, може да дойдете в CERN. Множество материали за ученици, които са на нашите уебсайтове. Погледнете ги, вижте ги. CERN е и за вас. Само ще ви кажа още няколко думи, преди да завърша тази кратка уводна презентация за CERN, за така наречения портал на науката или Science Gateway, който отвори врати преди няколко седмици на 7 октомври. Това е съоръжение от 5 сгради. В тях имаме изложби, лаборатории за ученици, различни мероприятия, които могат да се посетят и да се направят, така че това е едно от нещата, които биха могли да се видят на място, ако имате възможност да посетите ЦЕРН. Виждате различни експозиции, лаборатории, в които можете да участвате и да гледате, science shows, които да са направени пред вас. Така че завършвам тази много-много кратка презентация за ЦЕРН. За ЦЕРН може да се говори с дни, с седмици и с месеци, но ако някой ви попита след като се върнете в къщи какво видяхте, какво разбрахте днес и ви попита какво е това ЦЕРН, може да кажете: ЦЕРН търси отговори на фундаментални въпроси за Вселената, разширява предела на технологиите, подготвя утрешните учени и обединява нации чрез наука. Благодаря ви много за вашето внимание и сега ще дам думата на Георги. Благодаря, Зори. Съжалявам в началото. Да започнат тяхната виртуална визита. Може би ще оставим въпросите за края на тази визита, когато вече ще сме преминали през всички неща, които ще видите. Да. Съжалявам в началото, че беше много странно тук с звука и не можех да говоря нормално, но сега се чувам по-добре. И сега ще ви разкажем нещо за нашия детектор, който е тук, CMS. Не се чуваш. Чувате ли ме? Чувате ме? Би трябвало да ме чувате. А мен чувате ли ме? На училищата чувате ли ме? Идеално се чувам. Извинявайте. Значи, може би ти си... Чувате ли ме сега всички? Да. Добре. Ще ви разкажем за CMS. Ще слезна аз долу с един от нашите приятели, колеги Ноеми, за да ви покаже действително CMS детектора, който е уникален и за който има възможност сега да бъде посетен на място. А пък докато ние това да го правиме, защото ще имаме няколко минути време, Милена ще разкаже за CMS, ще ви покаже някои неща, които са тук в залата за монтаж, където се намираме. И след това ще продължиме след моята визита долу с отново с Зори и въпроси накрая. Така че давам думата на Милена. Здравейте! Тя ще ви разказва за експеримента CMS. И докато ние сме... Жоро долу. Да. Виртуално. До скоро. До скоро. Вие мен нали ме чувате също добре? Да. Добре. Значи в момента това, което виждате зад мен, ние сме в залата, която е на повърхността. А самия експеримент е долу, където минава ускорителя на 100 метра под земята. На Жоро му трябва няколко минути да стигне до там. И първото нещо, което ще ви покажем е, значи тук има золтан, може би ме следва с камерата, има симулация на протонните снопове, как се ускоряват и стигат до експеримента CMS. Трябва да следите червените точки. В началото има една водородна бутилка, от която от водородните атоми се отделят електроните. Отделят се само протончетата, събират се. Минават през линеен ускорител първо до определена енергия, след това отиват в бустер, събират се достатъчно голям брой протони и се инжектират в друг ускорител, протонен синхротрон. Там стига до друга определена енергия. От протонния синхротрон отива до SPS, който е супер протонен синхротрон.
там достига 450 гева енергия и се инжектират в големия дронен колайдер. Там, където виждате точките с заря, са четирите големи експеримента на LHC. CMS, LHCB, ALICE и ATLAS. До симулацията, не знам, Zoltan, they can see the big photo. Това е снимка в реални размери на експеримента CMS. Жоро след малко ще стигне долу и ще ви го покаже наживо. Така, интересна част от историята на CMS е, че той е събран. Всичките му, ако си го представите на отделни дискове, като резенчета, всичките дискове с детектори са събрани тук, където се намирам аз. Това е едно голямо хале на повърхността. И след това един по един дисковете се свалят в шахтата, която се намира тук и тя е отворена в момента. И отдолу отново се събират дисковете заедно. Самия експеримент CMS е 15 метра широк и дължината му е 22-23 метра. Zoltan в момента ми помага. Thank you, Zoltan. Виждате на слайда как изглежда отвътре експеримента. Значи той, може да си го представите, че представлява една глава от лук, в която имате слоеве. Най-вътре сивата част е тръбата на ускорителя, където пристигат протонните снопове и в самия център на експеримента се случват сблъсъците между протоните, от които се раждат нови частици. Идеята е, че слоевете от детектори са много по-малки един до друг. Да. Жоро, още две минути и ще те пусна. Да, няма проблем. Ето го, няма Жоро проблем. Наживо слиза с асансьора. Още не сме. Може ми още 5 минути, 6 имаш още, даже повече. Добре, мерси. Так му ще разкажа. Да, разказвай без проблеми. Докато слезем на минус 3, трябва да слезем и с долу. Добре. Добре. Zoltan, can you return to the slide? Thank you. Така, идеята е, че детекторните слоеве са много плътно разположени, така че да не изпуснем нищо и както виждате, те са от 0 до 360 градуса, т.е. покриваме всичко около снаповата тръба. Най-плътно до ускорителната тръба, където се случват сблъсъците, са така наречените детектори, ние ги наричаме тракери. С тях се регистрира откъде всяка заредена частица е преминала, за да можем да и проследим пътя след това. След като сме събрали сигналите, сме ги записали някъде на някой компютър. В случая CMS има такива микрострипове. Те са пикселни, представете си ги като малки пиксели на мониторите на вашите компютри. Много-много такива блокчета, наредени един до друг плътно. Защото събитията, които се раждат при всеки сблъсък на два протонни снопа, е огромно количество от събития. И след това е голямо предизвикателство да се преборим, за да разберем всяка една частица, която е преминала, точно да видим нейната траектория. Това е първия слой. След него, обикновено това, което се слага, е електромагнитния калориметър. В случая на CMS той се състои от кристали, уловен волфрамат. След електромагнитния калориметър, сега ще ви разкажа с две думи малко по-подробно, но само да ви запозная тематично. След електромагнитния калориметър, който е това светло-зеленичкото, в жълто виждате адронния калориметър. И те всички са разположени вътре в... ние го наричаме... Okay, Zoltan. Just one minute and I will transfer them. И сега ще отидем към Жоро, но само да довърша. Те се намират в барел, около който има намотка и се образува магнитно поле. Извън намотката и барела е мионната система, която е огромна. Там имаме 4 технологии от детектори, за да регистрираме мионите. Като се върнете от... Като свършим с виртуалната визита на Жоро,
ще ви разкажа малко по-подробно какво случва с частиците точно. Нека да отидем към Жоро. Can we can go? Okay. Да, аз ви чувам. Добре, Жоро, не, разкажи им ти, аз после ще им да разкажа малко. Чувате ли ме в момента? Да, отлично. Чувате ме? Нека да изчакаме да влезе Ноеми с камерата додолу. Ние сме в момента в нивото най-ниско при експеримента. След това ще посетиме самата зала. Ето, тя влиза в момента с самата камера. Експериментът е доста голям. Колаборацията е от над 180 института от 40, над 45 страни. Минавайки сега през този тунел, ще посетим самия детектор в най-ниската част, тъй като сега сме в режим на годишен стоп. Имаме възможност да бъде посетен и затова използваме този случай, за да ви го покажем на живо отдолу. Самия детектор. В момента влизаме през тази врата и ето тук се намираме в момента в единия край на детектора, където може да видите едната част. Всяко едно от тези секции, от тези секции се състои от различни видове детектори. А отстрани на всички детектори се намира съответната електроника, която се използва за събиране на информация за четене. Виждате, минавайки нататък, може да отидем до другата част на детектора. Ужо, като това е най-ниската част, където сме в момента при детектора. Всяко едно от тези секции може да бъде преместено. Елате, ще ви покажем нататък в долната част. Сега в момента е отворен и тук при самите, ето виждате тук, след малко ще погледнете как едната секция е отворена и е преместена малко с помощта на тези стоманени въжета. Ето виждате с които тя се мести. Това е една от секциите. Знам дали има още. Жоро, извинявай. Да, Золтан каза, че нямате право да сте там. Трябва да се качите горе. Извинявай. Добре. Ще се качим. Мерси, мерси. Това е... Да, ще се качиме горе след като... Това е другата секция, пак отворена от детектора. Нека да отидем... Let me have to move up, so it's all the same. Там ще можете да видите на следващия етаж пак също самите секции отворени. Ето тук, може би тази част ще е достъпна. Да, ето може би тук е интересно също. Виждате какъв е размера на самия детектор. В центъра, на който се сблъскват тези протонни снопове. Самите тези скафове отстрани са електрониката, са свързаните с тях устройства. В момента, както виждате, ето следващата секция също е отворена. Тук ще трябва да се върнем. We cannot move up. We cannot move up. Трябва да заобиколиме. Да скачиме на горния етаж. Страничната част на детектора в момента е отворена. Тези оранжеви врати, които виждате, се затварят. В другата част бяха отворени. В момента те се отварят. Са отворени, за да може да се извърши работа, която е необходима. От тях. Това ще минем още няколко етажа нагоре.
Може би там ще се качиме съвсем навсем на горната част на детектора, за да го разгледате, да придобиете представа за какво става дума. В момента този час е достъпна. Ето, намираме се на един от балконите, точно под голямата шахта, през която всичко беше спуснато долу. Ето, виждате в тази част детектора, горната част е, в момента това е един кран, който обслужва преместването на елементи и за оборудване към детектора. Тук сме над самата тръба на CMS, това е самия детектор. Може да, Золтан им показа паралелно шахтата отгоре, където сме ние. Да, а от другата е страна на екрана, където си ти. От другата страна, където съм аз. Да. Значи, това е, аз съм от долната страна, те са горе. В момента Ной ми показва центъра тук на едната част на детектора. CMS. Ето, виждате тръбата, през която се инжектират протонните снопове, да отидат към центъра на детектора. Но, I mean, we can go, we can turn there, or we can go there and then go down. The top, if on top we can. Значи сега ще се преместим също на една част, която е отгоре на самия детектор. Ще имате възможност да я видите. Ноеми ще ме заведе до тая част. Аз съм с нея. Тоест ще можем да се качиме отгоре на CMS. Ноеми, виждате къде се намираме. Това е един от плените тази на детектора и отново шахтата, където горе е Милена в момента. Доста е тъмно тук. Да, това е пак в другата част на детектора. Тази част е затворена в момента, тя предстои да бъде отворена след това. Действително, ние се разходихме по тези 25-6 метра разстояние между двата края на детектора. И виждате долу, където сме били на нулево ниво, на първия етаж, под който е. Ами аз мисля, че доста информация имате от детектора и така визуална информация от детектора. Да приключиме с това посещение, което не е много дълго, но да отидем и да продължиме с следващите части на програмата. Добре, да продължаваш, Жоро. Ами, евентуално... Или да ви видим с Ноеми как стигате до входа. Всъщност, да, Жоро ви показа отворените... Може да продължиш да говориш. Да, отворените секции са дисковете. Всеки диск е със специален дизайн и решение кой детектор къде е. И те в момента се отварят. Да. Ето ги, те са като дискове големи и един по един са събрани на повърхността и свалени долу на 100 метра под земята, за да се сглобят отново. Идеята е да е много плътно, пълно с детектори, така че каквото и да се роди в центъра, ние със сигурност да можем да го регистрираме и след това да го изучаваме и изследваме. Най-големия диск е от 2000 тона, който е централния, където имаме свръхпроводящия магнит, който е много важна част от детектора. Да, без него не можем. Така че
Така е. Продължавай нататък, Милена. Ние се опитваме да излеземе и ще излеземе от друга същата страна, дето успяхме да А влезем с всички тези вратички, Слави. там се чете електрониката, сигналите, нали така? Всичко, което е Да, в синьо. това са крейтове и Да. такива рак, казва се, секции, Ракове. ракове, които са пълни с различни видове електроника. Та ще слезнем едно по едно от отделните нива, за да може да се получават сигналите, трябва да се използва такава електроника, разположена съвсем близо до детектора. И те са разположени в тези секции, сините шкафове, които видяхте. А това, в момента, което виждате тук, тези жълти отделни такива повдигащи секции, се поставят точно когато трябва да бъде отворена тази странична част, за да може тя да бъде повдигната. И на базата на това, за да бъде отворена тази така наречената част на детектора for the region. Добре, мерси. Да, ти си продължавай, докато слезнеме надолу и се качиме вече. Имаме достатъчно време за разговори, за въпроси. Ти си, Миленче. Добре. Zoltan Knights, my Терна. So they're coming back. I cannot move the slides. Okay. It's okay. No. No. I can keep the recorder too. Okay, Zoltan is helping me a little bit. Okay. Значи, стигнахме, видяхте го горе-долу как изглежда на живо. На картинка ви го показах преди малко. Много е плътно. В момента, тъй като са свършили събирането на данни за тази година, го отварят, за да могат подсистемите да могат да направят някакъв, да кажем, малки поправки, ако има нужда и какво ли не. Затова не се отваря целия, отварят само някои дискове, зависи от плана. Но за вас е най-важно да разберете следното. Тук, например, на този слайд е показано един сектор, т.е. от центъра на сблъсъците на протонните снопове, как изглеждат слоевете на детектора. Както ви казах, най-плътно до сноповата тръба е така наречения силициев тракер, които са микропикселите, са много-много нежни, представляват блокчета плътно едни до други. И идеята е всички сигнали, които остават, след това има алгоритъм да се възстанови пътя, по който са минали отделните частици. Това, което е хубаво да знаете, може би някой ден ще го запомните, че имате частици, които имат електричен заряд, други, които нямат електричен заряд. Частиците, които нямат електричен заряд и познавате, например, неутрона. Той, ако мине през тракера, няма да остави никакви следи, т.е. няма да разберете. Друга частица, която няма електричен заряд, е, например, фотона, това е с зеления пунктир, той също няма заряд и не остава следи в тракера. Но, например, електрони, позитрони, пиони, протони, всичко, което има електричен заряд, ще остави следа. След тракера в зеленичко е слоя с електромагнитния калориметър. Неговата идея е така да бъде конструиран, че когато минат, да кажем, фотони, електрони и позитрони, напълно да могат да си остават цялата енергия и да не излезнат от него. Тоест, те спират до там, вътре в електромагнитния калориметър. Тук, където виждате, например, ето тези синичките около червения пунктир, са лавини, електромагнитни лавини. След което, след него стои адронния калориметър, той е за адрони. Адрони са, например, протоните и неутроните. Те развиват адронни лавини в адронния калориметър. Обикновено той е по-голям детектор, тъй като и лавините са по-големи. Тук виждате края на магнитното поле, на свръхпроводящия соленоид.
И отвън стоят вече мионните камери. Ние имаме 4 в CMS специално, има 4 технологии на мионни камери. Те са за регистрация единствено и само на миони, защото се предполага, че всичко друго, което се е родило различно от мион, е останало или в адронния калориметър, или в електромагнитния калориметър. Тоест това, което оцелява, минимално ионизираща частица е миона, е извън на свръхпроводящия магнит и също трябва доста много слоеве, за да се регистрира. Сега с синята пунктирана линия, всъщност това е пътя на миона. Ако се е родил в центъра на сблъсъка, той минава през всички детектори, минимално ионизира средата, т.е. електромагнит и адронния калориметър не могат да го спрат. Вътре, ако си представите магнитното поле, то е, да кажем, в една посока, понеже има намотка около този барел. И той се изкривява, ако е положителен, да кажем, в тази посока, която е нарисувано. В момента, в който излезне миона от този барел с намотката, която създава магнитното поле, всъщност магнитните силови линии се закривяват и се връщат обратно от другата страна на барела. И затова се сменя и посоката на магнитното поле и съответно и миона ще се закриви в противоположна посока. Тоест, заредените частици единствено изпитват силата на магнитното поле. И идеята е, че магнитът е много-много необходим, когато искате да пресметнете траекторията на дадена частица. Тоест, по закривяването и по координатите. Значи сега се качваме нагоре, може да видите къде се намираме на последната точка. Зотън... Показва последната... Жор се връща, сега ще го видите на асансьора, да. Да, в момента се качваме нагоре. Ай, така че виждате разстояние. Да, Золтан ги спря. Пак съм аз. Всъщност това е идеята като цяло не е сложна, тя е проста. Но всичко, което звучи просто, на практика не е толкова просто. Изисква се ужасно много усилия, изследвания, преди въобще да видите да се калибрират детекторите, да могат да се четат правилно, да се сложат правилните логики и след това още много труд, за да се преработат тия данни и да получите реален резултат. И работата на един научен работник, да кажем, е физик, който има физици и инженери, които занимават изцяло с развиването на детектори, но имаме такива, които обработват физичните данни и тях по някой път ги наричат детективи. Тоест, те виждат данни, които вече са се случили и се опитват да се върнат назад във времето и да реконструират това, което се е случило в началото при сблъсъка на протоните. Тоест да се върнете на мястото, където е, така да се каже, местопрестъплението или интересното нещо, което ние търсим. Всеки момент ще дойдат. Ето тук, например, има симулация. В тази симулация с червените контури може да видите, това са мионните детектори, т.е. червените пунктири са мионни частици. Да. Това в центъра е какво се е родило след сблъска на два протонни снопа. Това, което забравих... Ето, че вече сме на повърхността, виждате как хората в момента да, свалят жо... нещо с един кран. Надолу през допълнителната част. Идваме при вас. Продължавай, Милен, че много е интересно. Това, което може би забравих да ви кажа, не съм сигурна, аз слушах Зори, но не съм убедена, че на всеки 25 наносекунди огромно количество протони, 10 на степен 11, се сблъскват и се раждат събития. И това всъщност на тази симулация виждате траекториите на това, което се е родило. Значи червеното са миони, защото ги виждате в мионните детектори, но зеленото обикновено са адроните, развиват лавини в адронния калориметър и могат да оставят нещо и в електромагнитния. А тези в оранжевото, според мен, са спряли в електромагнитния калориметър, т.е. те трябва да са електрони, позитрони, миони, нещо от този сорт. Ние сме горе вече в една... Да, ето тук има симулация на друго събитие. Просто все едно центъра на експеримента е изтеглен в симулацията и виждате колко много... Всяка линия е отделна частица. Okay. И Жоро... Миленче, вече сме горе в Добре. Нашата зала спирам. За
гости за показване на презентации, която имаме тук, с отделни модели и части от детектора. Жоро, да, не си пипай микрофона само, ако обичаш, благодаря. С отделни части от детектора, които виждате, тук в момента са части от тракера. Всичко е показано как изглеждат слоевете с нейните връзки и с силицевите пластини, от които е изграден. Може да погледнете. Те са много голямо количество канали на базата на такива пластини създадени. Нека да се отидем при Милена, минавайки през тази зала, която вашите преподаватели са посетили досега, така че имат представа от нея, и да продължиме с следващата част на визитата. Чао, Сали! За да приключиме, че сме при тях. Изот при Милена. Ето ни. Така че отново сме горе. Малко те загубихме, трябва да вземеш, мисля, че... Thank you, Ноеми! Така. Ами аз всъщност се опитах малко да разкажа за идеята, как се анализират данни, какво представляват частиците и как успяваме да ги регистрираме. Може би, аз мисля, че сега е момента, може би децата да се включат с въпроси и нещо, което ги е впечатлило. Нищо не разбрали, може би разбрали. Трябваше да им дам малко допълнителна информация за ускорителите. Мазори, ти си нашия специалист. Да, Зори има една част, която нека сега да я разкаже тя, която ще ни отнеме 15 на минути, и след това ще остане време до 2:30, до 3:30 тяхно време, да отговорим на въпроси и да ги чуеме тях. Да. Зори, за тебе в момента. Благодаря. 10-15 минути си. Да, аз много на някои неща ще мина по-бързо, защото да, разбира се. Милена дори обясни вече. Даде. Извинявай, основа. Зори. Не, много хубаво беше направено, защото там имаше хубава анимация, която се виждаше, така че беше перфектно. Само сега ще... Да, сервам отново екрана ми и ще... се върнем отново към ускорителите, тъй като сега направихме едно страхотно пътешествие с Милена и с Георги в детекторите, как се детектират събитията, сблъсъците между тях, но всъщност ускорителите са тези машини, които дават материала на детекторите за да работят. И вече сте се убедили, предполагам, че това пътешествие в микросвета наистина е работа за гиганти спрямо размерите на установките, с които работим. Когато говорим за ускорители, трябва да запомним две неща. Увеличаваме с помощта на ускорителите, увеличаваме енергията на сноп от частици, като използваме електрически полета, а успяваме да насочим тези снопове с частици там по траекторията, по която искаме да минат, и ги фокусираме с помощта на магнитни полета. И грубо казано, спрямо контура на ускорителя, може да ги различим, да ги разделим на два вида – кръгови и линейни ускорители. При линейните ускорители, когато подадете сноп от частици от единия край, преминава по продължителността на линейният ускорител, и каквото сте успели да придадете като енергия на този сноп, това е в рамките на само на едно минаване. При кръговите ускорители това, което ни дават предимство, е, че можете многократно частиците да обикалят, да ги въртите в този кръгов ускорител, да обикалят този контур и да им придавате все повече и повече енергия. Разбира се, тогава обаче трябва пък да се съобразим с магнитните полета, които имаме, за да може да ги задържим в този затворен контур, без да изпуснем частици. И казах, че ЦЕРН разполага с най-големият комплекс от ускорители в света. Като виждате тук на тази снимка отново,
направена от въздуха. Женевското летище, само за сравнение, колко малко изглежда спрямо наистина най-големият ускорител LHC, големият адронен колайдър или Large Hadron Collider, който има обиколка от 27 км. А ето сега ще видите тази схема всъщност. Какво правим в ЦЕРН? Използваме каскада от ускорители, като подаваме на първият линеен ускорител протони, да кажем в ЦЕРН основна част от времето през годината работим с снопове от протони, малка част от времето работим с тежки уловни иони, тъй като те също са интересни за физиците, за да направят опити с тях. Но да проследим пътя на протоните. Минават през първият линеен ускорител, след това през бустера, PS ускорителя, тези линии, които свързват един ускорител с друг ускорител, ги наричаме линии на трансфер, след което може да отидем в SPS ускорителя и накрая в LHC ускорителя. И това, което правим, преминавайки от един ускорител във всеки следващ ускорител, ние увеличаваме енергията на частиците. Дори може да си го представите, увеличаваме в началото, увеличаваме и скоростта. Постепенно вече няма на къде да увеличаваме скоростта. При LHC работим с 99,99999% от скоростта на светлината, така че частиците всъщност, придавайки им енергия, те започват да стават все по-тежки и по-тежки в този процес. Защо ни трябва тази каскада от ускорители? Ами може да си го представите, да, ако направим аналогия, когато шофирате кола. Не може да седнете зад волана и веднага да включите на, да кажем, 5 или 6 скорост и да карате със 150 км в час от стационарно положение. Няма да стане. Трябва да включите първо на първа скорост, да ускорите до към 20 км в час, после втора скорост, продължавате ускорението и така нататък, докато отидете там със скоростта, с която искате, да кажем, 120 км в час и вече всичко върви. По същия начин, идеята е същата, когато използваме този комплекс от ускорители, увеличаваме постепенно енергията и скоростта на частиците. Само това е снимка на така наречения LINAC 2 ускорител, който използвахме до 2020 година за първоначалното улавяне на протони, се инжектираха в този ускорител и след това, след като минат от линейният ускорител, вече се подават на кръговите ускорители. През 2020 година заменихме LINAC 2 ускорителя с LINAC 4 ускорителя. Защо го заменихме? Ами всъщност на края на LINAC 4 ускорителя енергията на нашите протони, с които работим, е 160 мегаелектронволта, а преди с LINAC 2 стигахме само до 50 мегаелектронволта, т.е. около 3 пъти увеличихме енергията на частиците, които излизат от линейния ускорител, което дава предимства след това на кръговия, първия кръгов ускорител, който пълнен, така наречения бустер, който е създаден през 72-а година. И идеята е била с помощта на този ускорител, който има много интересна архитектура, 4 пръстена, които се пълнят в една и съща посока, циркулират частиците, да може да започне правенето на сноповете от частици да стане по-добро. Когато говорим за снопове от частици, понякога хората си представят един постоянен поток. А всъщност не е така. Всеки един сноп от частици е изграден от група частици, известно разстояние, група частици. И, например, в LHC имаме обикновено около 2800 такива групи от частици в даден сноп, като Милена точно каза, че полета, разликата между две групи е 25 наносекунди. На всеки 25 наносекунди полет имате, може да намерите следващата група от протони. След като минем през бустера, отиваме в PS ускорител, който е най-старият, все още използваме в този момент ускорител. Разбира се, имало е много подобрения от 1959 година до нашно време, но без този ускорител LHC няма да работи, тъй като няма да може да приготвим частиците, с които след това ще захраним LHC. Този ускорител е имал много важна дейност по време на този над 60 годишен период. И излизаме от OPS ускорител при 28 гигаелектронволта
енергия на частиците. Сега правим едно малко отклонение. Няма да отидем направо следващия голям ускорител SPS, за да стигнем след това до LHC, а ще направим, ще закривам нашия път и ще отидем до антипротон децелератора. Много интересен, тъй като там се правят експерименти с антиматерия. Само да отбележа, че CERN е първото място в света, където през началото на 1996 година са получени първите атоми антиводород. В момента CERN разполага с много добра програма за антиматерия и изследване на свойствата на антиматерията. Следващият голям ускорител по пътя на протоните, това е суперпротон синхротрона, SPS, вече 7 км, с обиколка 7 км. При него частиците, протоните, които ускоряваме, стигат до 450 гигаелектронволта. Отново много важна машина и от историческа гледна точка, на базата на опити, които са били направени в началото на 80-те години в тогава така наречените експерименти UA1 и UA2, са доказани съществуването на W и Z частиците. И в последствие, 1984 година, Нобеловите награда за физика се присъжда на Карло Рубия и Симон Ван дер Мейер. Ето ги, виждате ги на тази снимка, празнувайки Нобеловата награда. Сега стигаме, разбира се, до нашия най-мощен, ускорител, който някога е създаван, който казахме големият адронен колайдер, намира се на 100 метра под земята. Ние вече бяхме почти до него, когато Георги слезе и преди да влезе в самия CMS детектор, той се намираше просто на няколко крачки от тази линия, която изгражда магнитни модули и други модули, които изграждат самия ускорител. Казахме, че се намира на 100 метра под земята и има тези 4 огромни каверни, съществуват, където са инсталирани детекторите Atlas, CMS, LHCb и Alice. Може да кажем, че това е най-бързата писта на нашата планета, която ние наблюдаваме. Защо? Защото снопът от частици, които ускоряваме, както казахме, се движи с 99,9991% от скоростта на светлината, почти със скоростта на светлината. И само за да си представите какво представлява това, кажете на ум едно. Една секунда. За една секунда едно протонче, което обикаля в LHC ускорителя, ще е изминало 27-километровия тунел 11 245 пъти. Това наистина е много добра скорост, с която се движат тези протони. И има милиони сблъсъци в секунда, които стават в сърцевината на детекторите. Сноповете от частиците, които LHC ускорителя дава, са с енергия от 6,8 тераелектронволта, или когато имаме вече сблъсък между тези частици, имаме 13,6 тераелектронволта сумарна енергия. Освен това, някои други параметри, които също заслужават внимание. Казахме, че с помощта на магнитни полета ние успяваме да закривим траекторията на частиците, които обикалят в LHC, и да ги фокусираме. Значи, тези магнити, които използваме, за да закривим траекторията, така наречените bending magnets, или в LHC са диполни магнити, всеки един такъв магнитен модул тежи 30 тона, има дължина 15 метра и стига магнитно поле, номинално магнитно поле от 8,4 тесла. За да може да достигнем това магнитно поле, ни трябва около 12 000 ампера електрически ток да минат през намотките на тези магнитни модули. Има 1232 такива магнитни модули, а има едни малко по-малки, бели, квадруполни модули. Това са така наречените фокусиращи модули, които са с дължина между 5 до 7 метра. И за да може да работят тези магнитни модули, за да развият магнитно поле от 8,4 тесла с 12 000 ампера, които да преминат през тяхните намотки, ако ги използваме нормални проводници, това ще имаме огромно сечение на
медни проводници, което няма да може да се вмести в елегантния дизайн на тези магнитни модули. В този случай използваме много малки елегантни проводници, но ги използваме в така нареченото състояние на свръхпроводимост. Тоест сърцевината на тези магнитни модули трябва да е охладена до минус 271 градуса Целзий, или ние работната ни температура е малко над абсолютната нула, 1,9 Келвина. И да кажем, че това е Си ускорителят е най-студеното място, което познаваме в нашата Вселена в момента. Има и голямо количество енергия, която е складирано в магнитните модули поради работният режим. Ето това са няколко момента от тестването, спускането на магнитните модули един по един и след това извозването им и инсталирането им на определено място, 27 км до нас. Много, много прецизно трябва да бъде инсталирането, въпреки че говорим за магнитни модули, които тежат по 30 тона. Трябва да обърнем внимание също така и на RF високочастотните камери, които, или кухини, които използваме, за да с помощта на електрически полета да увеличим енергията на частиците, които минават през ускорителя. Те работят при параметри от 400 МГц и също при 4,5 Келвина. Целият ускорител, както казахме, LHC ускорителят е охладен до такива много ниски температури. Разбира се, тези камери, с помощта на тези камери имаме 8 на сноп от частици или 16 общо, ни дават възможност да увеличим до енергийните нива, с които работим. И много важно, през сърцевината на всички тези камери, магнитни модули и така нататък, минават вакуумните ни инсталации, вакуумните камери, и грубо казано вакуумни тъби, с които минават сноповете от частици. И ние наистина достигаме ултрависок вакуум, 10 на минус 13 атмосфери, което е по-висок вакуум от откритият космос, който познаваме. А самото сечение на снопът от частици, казахме, че имаме група частици, известно разстояние 25 наносекунди, следваща група частици и така нататък, които обикалят в LHC. В две посоки имаме в единия сноп обикаля по часовниковата стрелка, другия срещна часовниковата стрелка. Сечението на една такава група от 10 на 11 степен протони е 16 микрона. Какво знаете приблизително? Човешкият косъм е около 50 микрона, т.е. сечението на сноповете от протони, с които работим, е една трета от сечението на човешкия косъм. Отново няколко само снимки от момента обявяване на резултатите, които се получиха от CMS и Atlas за откритието на Хиггс бозона, което беше невероятно събитие за нас. Няколко думи само за бъдеще. В момента активно работим върху така наречения High Luminosity LHC или подобрение на LHC ускорителя, за да им увеличим светимостта на този ускорител. Грубо казано, може да си мислим, че всъщност светимостта е параметър, който ни след това ще ни даде възможност да увеличим броя на сблъсъците на частиците в ускорителя. Т.е. ще имаме повече частици, с които ще работим. За това обаче се разработват магнитни модули от нов тип, които трябва да достигнат между 11 до 12 тесла магнитно поле. Това наистина са магнитни полета, които са около 200 000 пъти по-силни от магнитното поле на Земята, например, ако ги сравним. И още нещо, което вече е за след 2040 година, в момента се дискутират възможни идеи и проекти. Едната е за така наречения Future Circular Collider, FCC. Това би бил ускорител, който ще има обиколка около 90 км. В момента е в процес на изследване дали може нещо такова като машина да бъде създадено. А другият вариант е за линеен ускорител от нов тип. Отново доста дълга машина. Този път се очаква, ако се отида към такъв вариант, ще бъде около
50 км машина, за която да може да се правят изследвания в ЦЕМ с нея. Така че с това предлагам да приключа аз моята част и отново да ви дам думата на вас. Благодаря ти, Зори. Ако има въпроси от учениците. Да, много идеално и детайлна слайдове показа за децата, разбираеми. Аз предлагам да отидем на въпросите и евентуално отговори от нас и всяко едно от училищата да зададе въпроси, да речем по 2-3 въпроса, колкото иска, за да питат какво ги интересува, какво нещо можем да им кажем допълнително, плюс това, което видяха, какво ги интересува. И да започнем с госпожа Трифонова, да речем училището, което е. Ако имате въпроси, не ще преминем на другото училище. Да, виждаме ви прекрасно. Здравейте от нас. Здравейте. И че учениците тук се интересуваха, може ли енергията, които отделят частиците, да се използва след това в вашите експерименти или не е достатъчно? Да им обясните малко по-подробно. Ми директно да отговорим, Милена. Енергията на частиците е в смисъл да се използва. Какво? Аз тук малко ми е трудно да разбера точно. Смисъл, че когато се сблъсква два протонни снопа, се раждат много частици. Всяка от тях си има енергия и импулс. Те минават през детекторите, част от тях се спират, зависи от детектора напълно, остава цялата си енергия и те повече не минават през останалите детектори. Както ви обясних за фотоните, електроните, те остават цялата си енергия в електромагнитния калориметър и след него не можете да ги регистрирате, те ги няма. Мионите остават, затова мионните детектори са най-накрая. Но те също преминават, но спират. Или една малка част след това просто отива в стената. Добре, явно. Аз не разбирам как да използвам енергията. Тук хубав е въпросът, но не мога да го съвсем добре да го разбера. Дали може тази енергия, която отделят тези частици, да бъде уловена и да се използва за нещо по-голямо след това? По принцип, значи идеята е... Всяка частица има енергия, особено когато ускорите. Истината е, че в хубавите болници, дори и в България, има малки линейни ускорители. С тях се прави адронна терапия. Тук въпросът е колко точно енергия трябва те да добият, за да свършат това, за което е целта. Зори, мисли. Тоест, може би Зори тук иска да помогне. Не знам, аз явно не разбирам добре. Аз не чувам. Да, може би микрофона не работеше моя. Какви са приложенията на такива снопове от частици, както Милена много добре се насочи. Имаме приложения на снопове от частици, които използваме точно при лечение на ракови заболявания, където използваме ускорител, придаваме енергия на нашите частици и с тях ние бомбардираме раковите клетки в даден човек, за да може да ги унищожим. И това е един от най-добрите видове терапия за борба с ракови, с туморни заболявания, защо при стандартните лъчеви терапии те прогарят и живата тъкан, която се намира пред или след потенциално туморното образование, докато с снопочастици, които използваме, бихме могли много добре да позиционираме, така че да не се засегне жива тъкан, а само тези клетки, които са намерени, които трябва да бъдат унищожени. Така че в света в момента има около 18 000 ускорителя, които се използват точно за лечение на ракови заболявания. Така че това е вид използване на тези процеси. Да, наистина е така.
Други въпроси от училището на госпожа Трифонова? Няма други въпроси. Добре. Да минем тогава към госпожа Костадинова от другото училище. Благодарим ви. Радваме се, че успяхте да се свържете този път. Да, ние сме благодарни за това, че напоканихте, въпреки че сме малки 6 и 7 клас. Интересно ни беше, но въпросите не са подготвени и биха били на нивото на останалите ученици. Добре, няма проблем. Надявам се да им е харесало, надявам се да предизвикал някакъв интерес. Благодаря. Ми да отидем тогава към госпожа Петрова в следващото училище. Здравейте! Здравейте! Ами, ние сме доста голяма група. Ние предварително зададахме нашите въпроси и мисля, че до голяма степен вие отговорихте на тях. Един така по-интересен, кога ще стане възможна телепортацията с енергията, която със скоростта, с която се движат частиците, дали ще можем някога и ние да. Нямам отговора директно. Значи хората работят по това, доколкото знам, има експерименти да телепортират фотони. А обаче, да ви кажа, още сме далече. Да, това е което можем да кажем по отношение на телепортацията. Другото, да, надявам се да сте получили отговори на тези въпроси, които предварително ни зададохте. Да. Ами тогава, благодарим ви, да отидем и благодарим към госпожа Борисова. Последното училище. Да, кажете, чуваме ви. Да. Тъй като една ученичка и 10 клас зададе двата си въпроса, но мисля, че вече догоре. Ако иска тя сама да си ги прочете, тъй като е по-големичка. Нека да ги прочете, да. Слушаме я. Да. Здравейте, аз искам на първия въпрос, че не разбрах. Елате по-близо до микрофончето. Това лайвонче е тук срещу мен душица. Срещу микрофона, да. Здравейте. Да, чувам, здравейте. Така ви чувам по-добре, казвайте. С какво помага компактния мюен соленоид, CMS, наречено, в работата в големия адронен ускорител в ЦЕРН? Това не разбрах. Коя е... Нека да отговоря. Значи, батерията ми пада, извинявам се да знаете. Да, тук малко прескочихме. Истината е, че Зори спомена, има 4 големи детекторни комплекса. LHCb, CMS, Atlas и Alice. Всеки от тях си има цели. LHCb е повече фокусиран към изследване на така наречените бемезони. Това са друг тип частици. Представете си вместо протони, друг тип частици. Бемезони. Алис е по-скоро се бори с неща, които да разбере като кварголонна плазма. Това вече са по-сложни думички, но с друга цел. Атлас и CMS, те са различни, да кажем, като структура. Детекторите малко или повече като идеология са подобни. Но когато човек иска да направи откритие, е много хубаво да има още един експеримент, който независимо да докаже, че това откритие и те го виждат. Тоест, ако аз само открия нещо, света може и да ми повярва, може и не. Но когато два експеримента независимо могат да видят едно и също нещо, се счита, че имаме откритие. Това е идеята на CMS и на Atlas. Те са еднакви цели. Да, аз бих казал следното, че ускорителя помага на експериментите да постигнат своите цели. Тоест, ускорителя и машината, този LHC ускорител, помага да се създадат условия, при които експериментите ще могат да направят техните измервания. Тоест, работата е съвместна. Значи машината и така наречения ускорител дава условията на експериментите да се направят съответните измервания. Така че те са взаимно свързани. Резултатите са общи и това е най-общия отговор. Тоест помощ от такъв вид помощ на машината и ускорителя бих казал, че помага повече на експериментите, за да си направят измерванията. Да. Друг въпрос? Да, но Зори, аз щях да добавя, че всъщност LHC ускорителя дава материала, с който
детектора може да работи. Да. Без ускорителя детектора не може да работи, но ако нямаме детекторите, няма как да направим експериментите. Така че LHC осигурява материала, който бива използван от детектора. Аз винаги съм разказвал на ученици с някаква така, как да ви кажа, какво представлява детектора? Нещо като вашите фотоапарати. Той прави снимки, но прави толкова много снимки, толкова бързи. Също тук само, че снима събитията, които са се станали при сблъсъка. Тоест 40 милиона пъти в секунда снимаме по-бързо от всеки един апарат. Тоест протоните, като сблъсвайки се на всеки 25 наносекунди, ние трябва да ги... да ги снимаме, да видим поведението. И това е детектора. Детекторите са, експериментите са изградени от тези детектори, които правят една много подробна и голяма снимка. Това са огромно количество данни. Друг въпрос? Не, благодаря ви. Благодаря и аз. Мисля, че с това може да приключиме визитата, която мисля, че беше интересна. Последни думи от нас или от... Може би е добре да кажем на младите, че има още много неща, които трябва да открием и да разберем за Вселената, и има много работа, и ще се радваме, ако се присъедините. Да, това е най-важното. Да можете да дойдете тук, за да може да помагате за всичко, което за сме започнали. Да, за физици, за всичко. Много ви благодаря за отделеното време. И ние благодарим, Зори, последни думи. Да, аз започнах с това и ще завърша с това. Надявам се да сме провокирали вашето любопитство и, както Милена каза, един ден да ви видим, да станете наши колеги и да ви видим тук. Да, дано. Благодарим ви много и успешна училищна програма. До нови срещи. Довиждане на всички. Довиждане.